Неделята наново продължава с третата основна партия в парламента. Джейхан Ибрямов, депутат от ДПС е при нас. Добре дошли. Здравейте. Толкова много въпроси имам към вас и се чудя с кой да започна. Първо да отбележа, че напоследък участвате винаги след ГЕРБ и БСП и така се изявявате самостоятелно, което много напомня на една такава стара ваша роля на балансиор. Седите и гледате основните партии и след тях казвате тежката си дума. Сега обаче тежкият въпрос към вас. Колко министри имате в правителството на Борисов? Да. 3? Очаквах този въпрос. Ще ви кажа една новина. Ще ви кажа най-важният човек в това правителство. Нашият човек е Бойко Борисов, премиера на тази държава. По-странното е, че никой няма се усъмни сега. И ще каже да, сигурно е така. Кога го припознахте? Той си ги слага министрите. Кога го припознахте иначе, Борисов? Кажете. Да можеш сериозно да на темата, да. Разбира се, напоследък, а и не напоследък, последните няколко години и така, политиката, за съжаление, е изтъкана от интриги. Наскоро, преди няколко дена, председателя на партията излезе с изявление от името на парламентарната група и каза, ние в това политическо блато няма да участваме. Двамата генерали, двете институции, да се разберат, защото това, което виждаме на улицата, не е приятно. Не е приятно нито за институциите, нито за държавността, нито за държавата. Същността на кризата е сгрешеният модел на управление в държавата. Който вие от самото начало задавате като тон. И твърдите, че е сгрешен модел на управление. Защо обаче ДПС не извади хора на площадите? Защо ДПС не започна пръв този протест, господин Брямо? Защо вие трябваше да излезете в момента, в който някой реши да дойде на Росенец, по някакъв начин да чака реакция от вас, вярно, погрешно от страна на НСО? Но защо едва тогава решихте да се намесите? Не реагирахте по-рано. Още от конструирането на това управление. Преди 3 години. Заявихме това, което днес чуваме, гласа на протестиращите. Сгрешен модел на управление и изпълнители, които изпълняват този модел. Само че, какво се оказа, ние не бяхме чути, не беше интересно ДПС да се чуе. Е, не излязохте на улицата. И какво се получи? Раздруха в държавата, разрушена държавност, държавата не работи, нефункционален диалог и също институционална криза. Разбира се, всеки може да го каже това. Но по-важното е какво следва от тук нататък. Какво трябва да се прави. И за мен е важно да го спомена. Трябва абсолютен, задълбочен диалог между институциите, между социалните групи и организации за един нов експертен кабинет, за едно нов конструкт на управлението на властта. Защото всяка следваща коалиция ще доведе до това, което виждаме днес на улицата. Нов експертен в рамките на този кабинет. Да се определят, това ли виждате? Да се определят в рамките на този парламент. Това ли виждате вие? Нов експертен кабинет в рамките на този парламент. По конституция най-висшият орган в тази държава е Народното събрание. Аз съм на мнение, че Народното събрание има силата, която да излъчи това експертно управление с начертани ясни национални приоритети, ясна стратегия за тяхното изпълнение и резултатите. И след това трябва да се избере министър-председателя, който да координира тази дейност. Или, за да го преведа на разбираем език за нашите зрители и слушатели, ще кажа, когато човек е болен, дига температура обикновено. И започваме лечението на температурата, смъкваме температурата и се чувстваме по-добре. Само, че основното заболяване, когато не се лекува, какво се получава? Продължаваме да сме си болни. Или заболяването ни повтаря. Разбира се. Точно това искам да кажа. В момента дори ние забравихме първостепенното, което е в държавата, което остана на втора линия. Коронавируса, COVID-19. За съжаление, колкото да не искам да го кажа, тези социални протести, които виждаме, подпомагат този процес. Ако имахме един, бих казал, успешен експеримент с Националния оперативен щаб, който си свърши перфектно работата, и след това какво се оказа? Разхлабваме едни мерки, пускаме други мерки, и заболеваемостта е с огромен пик в момента. И кой носи отговорност за това? Кой носи отговорност? Разбира се, тези, които управляват. На кои? Назовете ги. Управляващите, ето казвам, управляващите носят. Кой точно? Защото ние видяхме щаба. Той до последно си седеше там, после следващия момент. Щаба вече не функционира. Затова казах. Първостепенният, най-важният проблем в държавата. Разбира се, с гласа на протестиращите, които казват, трябва да се смени модела на управление. И не само. Призивите, които чухме, рестарт, смяна на управление на модела, оставка на правителството, сгрешения модел, това го повтаряме 3 години. И разбира се, след като
тъй като говорим за заболяването коронавирус, COVID-19, след като разтуриха Национално оперативен щаб, виждаме заповеди, които се спускат от Министерски съвет. Разхлабваме, не разхлабваме. И в един момент виждате последните така близо месец, месец и нещо, този пик не знам до кога ще продължи. А трябва да се вземат спешни мерки. Че и това е, което ви е възмутило. Добре, кажете обаче, какво предстои да се случи от тук нататък и как ще действат ДПС в парламента? Няма да повтаряме едно и също. Казахте вече, че на вота на недоверие няма да... Така, ще го подкрепите, т.е. няма да подкрепите правителството на ГЕРБ. Какво обаче трябва да се случи? Как ще продължите вие диалога с ГЕРБ, тъй като виждаме, нали, за момента не се говори за оставка на премиера, т.е. не знаем още какво се случва, докато не е минал този вот. А той говори за министри, назначени от депутата Делян Пеевски. Така, в петък видяхме как студения резерв на ТЕЦ Варна, който е собственост на Ахмед Доган, беше така спрян. За какво става въпрос? Как ще продължите вие диалога с ГЕРБ от тук нататък? Ние нямаме проблем да водим диалог с който да е било. Диалогът трябва да бъде възстановен, както и преди малко казах, между самите институции. И вътре в самите институции. За да бъде чут гласа на и протестиращите, и това, което Движение за права и свободи последните 3 години повтаря. Сгрешен, аритметичен и всякакъв друг модел на управление на властта. Това трябва да бъде да се сложи край. Да се даде възможност да се направи експертен кабинет с ясни национални приоритети. Добре, как го виждате този експертен кабинет? Пак ви питам, в рамките на този парламент или трябва да има оставка на Борисов и да отидем на избори? Как да се случи този експертен кабинет? В това е Народно събрание или да отидем на избори? Каква трябва да е последователността според вас? Ясно, преди малко казах, че по Конституция най-висшият орган в държавата, да, разбира се, Народното събрание. Казахте. Изразявам лично мнение. Убеден съм, че това Народно събрание има възможността и капацитета да извлъчи такъв експертен кабинет. С ясно начертане национални приоритети, с стратегия, която трябва да следва и да има премиер, резултат. И премиер, посочен от Народното събрание. Служебен премиер. Добре, уточнихме го вече това. Сега кажете за провокация или приемате споменаването на депутати от вашата парламентарна група от страна на министър-председателя, както и действията по отношение на студения резерв. Как ги тълкувате? Защото на нас като граждани не звучи странно как така няма да има студен резерв и това меко казано плаши. ДПС никога не влиза нито в провокации, нито в политически интриги. Затова казах, в това създало се напрежение между Дондуков 1 и Дондуков 2, ДПС няма да участва. Ние сме национално отговорна политическа партия, която винаги следва своя начертан път за държавността, за държавата, с национално отговорни приоритети. За хората и за държавата. Така че ние сме опозиционна политическа партия и ще следваме нашата програма, която е заложена. И всички удари, очевидно, сте готови да поемете, тъй като казвате, че между тази битка явно смятате, че така има удари насочени срещу вас, заради това, с което започнахме в началото. Изглеждате така отстрани много като балансьор и може би е редно да се намали малко силата ви. От самото си създаване на Движение за права и свободи винаги сме били за, както казах, за това държавата да се развива с ускорени темпове. Не случайно в наш мандат ние станахме пълноправни членове на НАТО и Европейския съюз. Но разбира се, когато една власт навлиза към популизъм, насочва се към крайен национализъм, започва да излизат наяве етническата карта се пробужда. Това не е полезно нито за държавата, нито за управлението в страната. И не трябва да се води към това. Показахме преди малко на живо кадри. Последен въпрос, много кратък отговор. За вас опцията служебен кабинет, назначен от президента Роман Радев, стои ли на дневен ред? Да, ще бъде много кратък отговор. Президента се наигра. Той появи политическа пристрастност. Ако върнем всички президенти, Желев Желев, Боянските ливади, Петър Стоянов, Иване кажи си, Петър Първанов. Първанов и неговите атаки срещу Станишев. Предишният президент Плевнелиев, който пръв заговори на езика, на който говори в момента Радев. Това трябва да се сложи край. Така че, мисля, че отговорих достатъчно ясно. За вас служебен кабинет в никакъв случай не е вариант. Разбрах ви. Благодаря. Джейхан Ибрямов на гости.